Това, за което сме се събрали, което ще правя докато си пия кафето, е да разгледам намаленията на компания EOR Health & Beauty, която всеки месец пуска страхотни намаления. И всъщност даже докато ви разказвам, най-вероятно ще си сложа някой друг продукт в потребителската си кошница, тъй като винаги пускат много изгодни предложения. Като някъде тук отгоре ще ви слагам снимка на самия продукт, както и с колко процента е намален. И нека да започваме. Първото, което виждам е EOR Figure Active троен комплект, който е намален с 15%. Следва Aloe Vera хидратиращ лосьон за тяло, намален с 25%, който задължително се слага в кошницата. Aloe Vera 2 в 1 масло за лице и брада, това е за мъжете, намален с 25%. Aloe Vera Nutri Repair маска за коса, намалена 20%. EOR Figure Active барчета, двоен комплект, намален с 30%. Ракин комплект, това са нощен и дневен крем за лице, намален с 25%, за които все още се чудя. Aloe Vera витализиращ душ гел, намален с 20%, който задължително ще си сложа. Билков чай, намален с 20%. Следващото, което виждам е Racking Q10 околочен крем, който в момента е направо на смешна цена, намален с 25% и може би ще си сложа, въпреки че имам все още не използван околочен крем, но направо за тези пари си е супер смешно и ще си го закупя със сигурност. EOR Figure Active почистващ комплект, намален с 25%, но според мен тук трябва да имате и машинката за лице, за да се използват ефективно. Все пак не съм специалист, така че ако имате въпроси относно някои от продуктите, пишете в коментар и аз със сигурност ще ви съдействам. Aloe Vera 2 в 1 шампуан за коса и тяло, намален с 20%. Другото, което виждаме е двоен комплект парфюми, с супер изгодна цена, так ми свършва парфюма, намален на 25%. Най-вероятно ще се възползвам от намалението. Aloe Vera Baby Sensitive крем, намален с 20%. Това е крем за почистване, подходящ за деца. Aloe Vera двоен комплект за грижа за зъбите, намален с 25%. Миналия месец си